Как да разберем дали е влюбен в нас и дали истински държи на нас? Много просто. Виж във видеото. Когато един мъж е влюбен във вас, той мисли в множествено число. За вас и за него. Не прави нещата самосиндикално. Когато излизате на среща, разбира се, консултира с вас, къде искате да отидете, взимате общо решение. Вие ще сте най-добрият му приятел, с който той иска да прекарва времето си. Ергенските му излизания ще намалят и ще иска да прекарва повече време с вас. Ако има една седмица отпуск, ще я планира с вас, а не с колегите си или са квартиранти от общежитието или приятели и така нататък. Второ, интересът му ще бъде постоянен, което означава, че ще се интересува от вас всеки ден. Ще иска да разбира как сте, как е минал денят ви, не в тази граница на обсебването, но на деликатния интерес. Ако мъжът мисли дългосрочно, той няма да прекъсва контакта с вас и да иска да се виждате само събота неделя. Или да казва изречения от типа мини когато искаш или каквото искаш. Да усещате интереса му, а не това, че е незаинтересован. Тоест, вие сте му приоритет. Всяко правило има изключение, разбира се. Има ситуации, които винаги могат да възникнат, но в общия план вие усещате, че сте приоритет за него. Трето, ще може винаги да му се обадите. Тук не става въпрос за онези компулсивни обаждания от страна на нас, жените, както от страна на мъжете, разбира се, в които през 5 минути се чуваме, но когато имате нужда, е наистина важно да му се обадите и той да се отзове. Четвърто, мъжът няма да си търси извинения и няма да поставя степени в любовта, което означава, като например, обичам те, но не съм влюбен в теб. Пето, ако му е истински приятно да е с вас, ще ви се обажда, ще се интересува докато пътувате, ще се интересува от това как е минал денят ви, ще му харесва да си говори с вас в края на деня и това е сериозен знак, че той държи на вас. И докато пътувате към ресторанта, темите няма да секват, а ще продължите да си говорите за различни теми. Шесто, мъжът няма да ви покани с думите мини когато искаш, а ще иска да направите уговорка и предварително да ангажира времето ви. Защото за него това ще бъде нещо много специално. И тогава той си мисли, трябва да я спечеля, именно тогава ще знаете, че за него сте награда, а не просто ще гледа на вас като на забавление за убиване на времето. Седмо, той ще бъде на ваша страна, дори когато грешите.